Здравейте! Сега ще се опитам да направя едно сравнение между двата спусъка на Weihrauch, които все още могат да се намерят в пушките, които фирмата предлага. Първия е ето този. Това е най-добре известния Рекорд спусък. Той предлага няколко начина за настройка. Може да се регулира ето от този винт ето тук. Може да се регулира ето от тук. Според някои може да се регулира и ето от тук, когато това просто се смачка с чук. Да видим как работи този спусък. Ето така се зарежда. Така, вече се едно пушката или пистолета, на който е монтирана, е заредена. Ето това е първата степен на спусъка. Тя е съвсем отчетлива. Хоп. И сега се задейства втората степен. Готово. Спусъка пуска буталото и стрела е направен. Вторият спусък, който ще разгледаме, е ето този, който съм срещал под името Perfect спусък. Доста прилича по външен вид на Рекорд спусъка, само че няма възможности за настройки. Зарежда се последния начин. Ето така. Той също е двустепенен. Ето е първата степен. Ето сега и втората. Това, като прави впечатление, че може би първата степен е малко по-твърда, отколкото е тази на Рекорда. Втората степен обаче пък е доста по-кратка, така че това ми харесва. Интересно е да се забележи и още една разлика ето тук. В Perfect спусъка, в ето този детайл има един нулей, който при Рекорд спусъка го няма. Отсъства. Снимайки това видео, в главата ми се появява въпросът дали на пушка, която е била пусната заводски с Рекорд спусък, може да се сложи Perfect спусъка, или пък такава, която е била с Perfect спусък, да и се сложи Рекорд. Този въпрос, отговор на този въпрос нямам, но на пръв поглед двата спусъка доста си приличат по размери. Нека да ги заредим и да ги разгледаме отстрани. Така, това е Рекорда, който е зареден. Ето го и Perfect спусъка, който е зареден. Отгоре ми изглежда, погледнати отгоре ми изглежда съвсем еднакви. Един до друг също. Този детайл, който захваща буталото, също ми се струва съвпадащ при двете пушки, при двата типа спусъци. Единствено ето този детайл тук липсва, но той мисля, че няма отношение към зареждането на пушката. Важен е според мен ето този детайл. Погледнато отдолу също не се различават особено двата спусъка. Липсва единствено, естествено, ето този винт за регулиране на спусъка, който го има при Рекорда. Погледнато отзад, отново си приличат доста двата спусъка. Нека да ги измерим с помощта на шублер. 10.2 мм почти е перфекта. Рекорда е 10.4 приблизително. Не мога да дам конкретен отговор дали те са взаимозаменяеми, но много си приличат и това е много вероятно да е възможно. Благодаря ви, ако имате някакви въпроси, пишете в коментарите. Приятен ден! Няколко последни думи, които забравих да кажа. И двата спусъка са извадени от пушка Weihrauch 30, само че разликата в производството на двете пушки е от порядъка на 30 години. Тази е от последните 15 години произведена, а тази е доста по-стара.